ученичик Димитър Юрамов. Младен Парев вървеше силно в есения вятър. Тунджа лъка вече захлъняваше. По голените бузалъци стърчаха дрипави драки, влажни паяжини се люлееха по тях. Младен Барев бързаше да стигне по видело в село Чернозем. С нощи той се мръкна в бивака и дълго рука, защото искаше да събере младежите, но те бяха потънали в къщите си. Само селската гостна беше отворена и младен влезе в нея на топло. Гореше печка. Той видя как чорапите му дигат пара и си скри краката под одеялата. Сутринта дядото го дигна и го попита за какво е дошъл бивака. Сетне го гледа и му даде вълнени чорапи. Младен ги обу и стъпи здраво на краката си, но сега чорапите му бяха мокри и усещаше неприятен гъдъл. «Карай!» – извика той и се огледа. Полето беше празно и ветровито и гласът му остана наблизо. Той глас от седмици вече не беше вършил никаква работа, не беше впряган в нищо, защото младен не намираше хора по селата. Днеска след обед трябваше да се прибере в града, но по телефона му казаха: «Давай нататък до вечера да си в Чернозем». И той вървеше към Чернозем. Беше излязъл далеч от бивака и оглеждаше оголеното есено поле, притиснато от сиви облаци, като въртеше поглед дълбоко назад, от към бивака. Видя сам човек с двуколка и кон. Конят бягаше и над него хвърчеше гъста лепка вакал. Личеше, че накуцва. Главата му подскачаше над раките. Двуколката наближи. Човекът опъна юздите, главата на коня клюмна и той спря. «Здравей!» каза он. «Качвай се, отивам към Добрич!» «Аз съм за Чернозем!» «Давай нататък!» Младен Барев стъпна на ока и скочи горе. Конят си изви врата назад и разтърси глава. На седалката имаше дебел чул и докато го наместваше под себе си, младен видя тежката омърлушена глава на коня, огънатия му гръбнак и посивялата грива, уросена от есената влага. «Ди!» изви коня и към шикът изпрощя. «Хайде, че оня мост пак ще ни забави!» Но омърлушения кон не тръгваше. Човекът слезе от двуколката, хвана го за увисналата глава и го дръпна напред. «Тръгна бе», каза оня, като скочи горе при младен. «Има ли друг човек в околката, не иска да върви и се обръща да гледа?» «Той усеща», каза младен, защото оня го гледаше право в очите. «Усеща, усеща и чувал да сложа в околката, пак усеща, че товарът се увеличава и се опъва, не иска да върви. Трябва да го бия, да го повеждам, ама до известна степен върши работа. Свикна с моя товар и върви». Конят засече и пак тръгна. От време на време той спираше, извиваше врат да гледа в двуколката. Човекът се надигаше, замахваше с камшика и двуколката тръгваше. Колелата и режеха омекналия път и хвърляха кал нагоре. Двамата мълчаха. Младен усещаше хлад и рамената му премръзваха. «Аз те познавам», рече по едно време оня. «Ти си от окръга. Миналата година бях на едно съвещание. Там те видях. Седеше горе. Ти говори тогава». «Не помня», каза младен Барев и си размърда мокрите крака. «Аз помня, тогава ме наградиха, ти не ме познаваш. Аз съм осеменител по тия места. Тук в Коневец има бикозавод. Оттам снабдявам фермите с биково семе. Минко се казвам, ама някой ми викат нощното, защото баща ми има име нощното Мите. Аз съм от бивак. С нощи бях там». «А, язък, аз рано се прибрах вкъщи и не можахме да се видим. Какво прави там?» «Трябваше да ви събера, но никого не видях и кръчмата беше затворена. Младъщата се скри рано». Минко усещаше, че на младен Барев не му се приказва и сега так му разговорът тръгна, конят спря и се обърна да гледа. «Той е сляп», каза Минко, «но пак се обръща да гледа. Ди, Жеко, Жеко му е името». Жеко размърда крака, но не тръгна. Минко се изправи и замахна с камшика. «Ди, Жеко, не вървиш?» «А камшика?» Конят блъсна гърди у хамута и потегли. «Трудна работа е с този кон», каза младен Барев. «Защо не ти не да друг? Ти пътуваш». «Абе, съживи се, Минко, трябва да ми дадат по-хубав. Той е млад, да ти кажа. Той е расов до известна степен, ама се повреди». Конят вървеше бавно. Младен Барев си мислеше за село Чернозем,
Ако стигнеше на време до Добрич, нататък беше лесно. Той си разтърси раменете, защото все повече усещаше хладина и се облегна назад. Гледаше болното есено на бея, облаците пак се размазваха и времето беше на дъжд. Младен стила си усещаше мекия път под колелата, защото беше отпуснал глава на облегалката и слушаше ветеринарния. Той кон, да ти кажа, беше вихрушка, ама се осънъчи. Знаеш ли какво е сънък? Като се преумори или претовари веднъж един кон, той вече се стъписва от товара. Започва да засича и не иска да тегли много. Става сънък. Той кон е млад, не гледай, че гръбнакът му е огънат и коремът му виси до известна степен. Той е 6 годишен, так му в силата си. Тук всички села по Тунджалъка го знаеха. Беше страшен бегач, ползвахме го за езда от време на време, но много рядкото го впрягахме в тая двуколка. Ходеха нашите до града. Аз се грижих за него и косъмът му лъщеше. Една събота един наш човек вика: Минко, вела в града с Жеко, ама впрегни кабриолет. Той си прави къща, иска да му нося пясък от Тунджа. Гледам там уния кираджи на два коня товарят по половина каруца. Аз пълня кабриолета на Жеко. Ди Жеко и той пъва. На колене пада, ама измъква пясък. Направих 6 курса и над вечер подгоних Жеко насам. На галоп се прибрахме. Целият беше потен. Солта му избила по гърба, а солта, ако се остави да ти кажа, разваля косама. Пък Жеко имаше страшен косъм и не биваше да си хаби до известна степен. Зато и с мокър парцал му изтрих пота и го оставих. Сутринта го намерих схванат, влагата слязал под кожата му. Поразтрих го, завзе се, тогава видях, че очите му са помътнели. Седни и гръбнакът му започна да се огъва и коремът му висна. Ди, ди, мрънк! Прибери той къмшик, каза младен барец, защото ветеринарът силно биеше коня. Иначе ми върви сънък кон, щом засече, в ушите се бие. Двуколката се спускаше надолу, вече се виждаше река Жибиновка. Младен Барев трепереше силно. Тая есен той намръзна в скиталчества и сокръга и студът не излизаше от него. Като юрист по занаят, той оправяше младежките дела в другарските съдилища, държаше здраво кантара на Тимида и го раздрънкваше по селата. И където се веше, хората казваха: «Дойде, младият съдия, някакво дело май ще има в читалището». Но делата бяха много рядко и той беше на път все по други работи. Изпращаха го по всички младежки линии и канали. Тук умрели 6 овце, там пресолили кравите. По пълно село младежите прекъснали пътя за Чукарово, трябваше да се поведе следствие. Младен събра момчетата и до обяд възстановиха разрушения мост. Билака се появил някакъв таинствен младеж и обикалял около язовира точно по време, когато дигата се къса. Вчера в Чернозем някой отрови от 2 ловни кучета. Аз знам едно място през реката, обърна се осеменителят, но сега не можем да минем оттам, водата е силна. Аз не знам никакво място, но трябва да минем, защото оттатък имам работа. Ти и да не си за делото. Какво дело? Добрич, тая вечер се съдят 2 млади жени. Тънка работа. Не отивам в Добрич, а в Чернозем. Не съм чул да има нещо там. Нищо няма, но там отивам. Що ме тъй? Тъй, настръхна младен Барев. Но аз ще спра в Добрич. Той скочи от буколка. Карай по пътя, ще те настигна. Минко се изправи и къмшикът изплющя в ушите на коня. Той се засили напред, а младен Барев хукна назад. Дамата бяха се удалечили, когато Минко се обърна, видя младен да го гони. Младен трябваше да стигне до Добрич. Щеше да се отклони от посоката, но да влезе в своя работа. Толкова време вървеше в други линии, занаятът му западаше. Тя вечер хората сами го чакаха в читалището. Той беше чувал нещо за тамошните истории с двете млади учителки. В други села, по други работи беше все едно дали ще стигне, но тук трябваше да свари. Затова бягаше. Настинката го хващаше здраво, той искаше да извади топлина от себе си, да се стегне. Аз не мога да разбера тая работа, каза Минко, когато Барев го настигна. Да се стопля, бе, каза младен и скочи до колката. Не нося дреха, но под нас на седалката е чулът на кони, от едната страна е чист. Минко измъкна чула и младен се огъна в него. Сега той трепереше, не знаеше след този огън на пот ли ще го избие или на треск. Ти си като мене, разправяше му Минко. Бягаш назад, бягаш напред, не може човек да разбере какво правиш. За мен е тъй разправят по тия села.
Минко може всичко да измисли. Страшна глава е. Миналата година в Добрич се появи теле с две глави и хората викат: Минкова работа е, той е опасен и се знае какво има в главата на той момче. Наближаваха моста на Жребиновка. Двуколката сама вървеше надолу, конят се опъваше и свиваше крачка. Все по-често се обръщаше да гледа, защото чуваше гласа на Минко. Той е сляп, каза пак Минко, но се обръща да гледа. Младен Барев трепереше и се загъваше в чула. Миришеше му на кон, но си мислеше за вечерта в Добрич. Златна му беше приказката, звънеше като сребърна чаша. Тая година три дела води по селата на Тунджалъка и тъй ги извиваше и обръщаше, че и които губеха бяха доволни. Но около го знаеха и само да се появеше в Добрич, всичко се оправеше. Беше се унесел и Минко мислеше, че на сън трепери, но младен се обади с буден глас. Трябва да стигнем на време. Трябва, каза Минко, и аз бързам. Тая вечер трябва да съм там, утре ще е късно. Преди два дни още ми се обадиха. Кравите на Добрич се прибраха от Сакара и климатът им се смени. Осем са дошли в режим. Тази вечер, ако закъснее, изтърваме го и лятото няма да има осем телета. Минко силно биеше кони, но разбития мост щеше да ги забави. Той вече се вихтеше. Младен Барев още по-силно трепереше по чула. Вече влизаше в треската. Стой, извика Минко, сега да видим. Младен отметна чула и видя разбития мост. Сега, каза Минко, ти слез и гледай. Той кон е кротък и послушен. Беше лут, ама откак се усъначи, стана много по-послушен. Сега ще му хващам краката. Един по един ще ги слагам на здравите гради. Така ще мини. От сутрешния дъжд водата на Жравиновка идеше силна и мътна. Влачеше и съхнал сас и папур, коренища, вършинаци. Те се събираха по въртопите, разкъсваха се и плуваха надолу. Две отлумени гради едва се държаха за моста и скърцаха. От към камена връхски възвишения по долината на реката идеха тихи, но остри ветрове. Младен Барев ги усещаше целият от чорапите до главата. Той трепереше и мислеше, че дъждът ще се забави и като видя двуколката от другата страна на реката, скочи по разбития мост и се качи в нея. Ей, тук, посочи Минко, по реката сетне през баира. Но конят се опъна, главата му висна. Много е студено, трепереше младен Барев. Минко се изправи в двуколката и камшикът заплющя по ушите на коня. Той не мърдаше. Долината се смрачаваше, двете села не се виждаха, лампите в грачето светеха, но там облаците слизаха ниско. Жабите в реката мълчаха, както пред дъжд. Почула се, чуваха объркани думи, Минко си заслуша. Младен вълнуваше. Барев, извика Минко и го разтърси, не се отпускай, път имаме. Дръж се, аз ще измисля нещо. Конят върви ли? Ще тръгне, не имаме работа там. Той не върви, мен не ме бива, пък трябва да стигнем. Стани и размърдай се. Ние с този кон не ставаме за работа. Пак се отпусна и подир малко чулът започна да подскача. Изнасяйте всичко, всичко носете. Горе, започете кръстовете. Децата водете, през другия баир ги водете. Пътя да забравят. Стигнахме, чувам кучетата. Тежи, иди бик, стъпка, селото. Нося биково семе, осем крави са в Добрич. Ти си зле, чакай, аз измислих. Глава имам. Нашите викат, че съм шашъв, ама той от много акъл. Сега ще те стопли и ще продължим. Той е кон и сънък, но има още много топлина до известна степен. Той ще се изпоти, седни и ти ще се изпотиш и ще ти мине, ще стигнем. Сега ще го разгони и ще те стопля. Гласът на Минко се топеше в долината и само сънъчния кон Жеко го чуваше. Минчо скочи от двуколката, свлече младен Барев, чула и го остави на земята. Разпрегна бързо коня, качи му се и го подгони по баира. Вятърът пълзеше ниско в долината на смътната река. Под него облаците се разливаха, младен лежеше в силна треска. На влажната земя край пътя и ронеше някакви думи все около преселението на неговото село Китка. От пролета, когато изнесоха последните керамиди по баира, той не беше ходил там и все сънуваше гради, кръстове, гради, кръстове. Ветеринарният беше разгонил коня и се завръщаше. Жеко силно съдъхън и спръхтя над Барев. Пота беше избила по кожата му. Минко скочи на земята и го хвана за предния крак. Лягай, Жеко, хайде! Слушай, хайде, като на мост, ти си добро добиче, лягай! Конят подгъна колена и легна до младен Барев. Минко повлече човека и го тури върху коня. Завиги с тежкия чул. Айде, стопли се, че там ни чакат.
Минко се бръкна в джобовете и отиде при двуколката да си търси цигарите. Не бях увлажнели, в устата му горчеше, но трябваше да прави нещо, докато човекът лежи върху гърба на кони. Стъмни се още и започна да прерусява. Дъждът идеше от към градчето, шумолеше по влажната земя. Топлината на кони излизаше от него и влизаше в младен. Човекът се съвземаше, Минко надигна чула. По гладкото високо чело на младен беше избила пот. Той излизаше от треската и си отвори очите. Те светеха. Какво става? Конят е топли, каза Минко. Сто още малко и тръгваме към Добрич. Младен се надигна, разтърси рамена, отпря се на Минко и се изправи. Залюля се и се облегне на двуколката. Минко го завищула, взеха му те, отиди при коня. Хайде, Жеко, ставай ти, ставай де. Жеко лежеше с отпусната глава. Минко се надвеси над него и му надигна главата. Наведе се още по-ниско, коленето му опряха у мократа земя. Отгоре валеше дъжд. Той заминал, извика Минко. Той заминал. Откъм двуколката никой не се обади. Барев, коня го няма вече, Жеко го няма. Осеменителят се надвеси над коня, видя бистрите му изцъклени очи, отворени. Сетне мина пред двуколката и намери младен Барев свит в нея. Примъкна го и го тури пак върху коня. Младият осъначен кон беше свършил своята слава по Тунджелък. Тази вечер краварите в Добрич го чакаха да изпрати пред побора, но той издъхна в долината на жребиновка между бивака и гърчето. Сега лежеше с изпънати крака и топлината излизаше от него, и човекът върху гърба му трепереше по дъжда. Минко скочи като ударен с камшик, сбута младен Барев, но той само смънка, нещо и млъкна. Минко се огледа, светлините от към гръчето едва се виждаха през дъжда, но около не се чуваше никакъв живот. И кучета не лаяха от към брястите. Подир дългите есени дъждове, овчарите бяха се прибрали със стадата си към зимните кошари. Ей, хора, викаше Минко и се въртеше по дъжда. Конят изтиваше. Пота на човека върху него се прибираше под кожата. Дъждът беше се крутнал и до сутринта нямаше да спре. Минко дигна оковете на двуколката и се взря светлините на градчето.